Айде! Не. Стар за Доктора? 4. Къде кара? Доктор. Травми. То пак се обърна, бе. Тони, то пак се обърна горе там. Това. Той е с преден и заден мост, нищо не прави, нищо. Яки, бе. Моля зрителите Пак ли, бе? да застанат зад огражденията, да не стоят по трасето. Симо е много добър навигатор, той знае какво му кае да прави. Да. Ай, ти много му дава гъс, а ти не те рад. Абе, то остава витарна при рекорд на връщанията.